за този невероятен сезон. Когато разреши, това ще това головче. Това е всеки си. 2 от 3 старта. Свараха под 11. Аз съм Volkswagen. Кой ще победи? Пилотите или РЛО-то? Аз съм за... РЛО-то има заявка за Auspice. другия Volkswagen. И точно Auspice, защото техниката не мога да засече. Аз съм за Volkswagen с кевите. Петър Василев срещу Христо Петров. Готови сме за старт. Всички от дясната част на трасето да минат назад. Мартин Николов и Димо Бояров. Нужната подкрепа от феновете дали ще получат? Абсолютно, бате Гого, благодаря ти. Никога до сега не е имал толкова спорен финал в клас С. Толкова много напрежение.
Представител на Drag Power. Косио, реакцията вече ти е пряко на приятелю, да знаеш. Вече не си Динев. Второ място. Реакция над 1000 коня автомобил. Head Auto. 307 състезателен номер. Мартин Николов! Рекорд на България, между другото. Марто, не съм ти честитил, не бързи с шампанското. Страхотен рекорд, продължавайте само напред. Дами и господа, с прословутия генерал, представител на Drag Power, с номер 303 и Audi 82, Димо Боянов, клас С! Една невероятна битка в най-бързия клас С, уважаеми приятели. Димо Боянов, не ви чувам, номер 1! Кондофрей Драг Челендж. Кръг от националния драг шампионат. Честито на победителите в клас С. Честито, момчета, и ви благодариме, че станахме свидетели на най-уникалната битка, дами и господа, в историята на трак рейсинга в България. Не ви чувам, скъпи приятели, време да избухнем за тези пилоти! И така, както си пляскате, благодаря ви, че бяхте с нас. Това беше всичко от нас. До скоро виждане! 15 и 16 юни не забравяйте на Божурище. Драга продължава 6 и 7 юли. Отново пак тук на Кондофрей. Хубаво е, че има състезание. Благодаря ви, че бяхте съпричастни.